Дискусия на тема «Правата на децата и медиите» се проведе във втория ден от фестивала Българската Европа. В нея залегна проблемът с отразяването на събития, касаещи непълнолетните и децата в риск и грешките, които допускат медиите. Бе даден за пример отказ от скандално предаване на национална медия, в което гостува сексуално насилено дете заедно с родителите си. Действително, това е един от драстичните неспазвания, случаи на неспазване на личната неприкосновеност, която се показва детето, показва се като именно претърпяло сексуално насилие, после върху него стои върху неговото обществено присъствие, върху неговото лице стои тази вече формирана от медията идентичност. Затова съвета влиза в диалог в тези случаи с Държавната агенция за закрила на детето. Ние действаме в обвързана компетентност и това ще доведе до санкция на медията, несъмнено. По време на дискусията се повдигна и въпросът необходима ли е нова законова рамка. Според експерти, достатъчно е саморегулацията да бъде действаща и медиите да са по-етични, морални и внимателни, когато са намесени непълнолетни деца. Трябва да има една подсъборна дискусия, която всички представители на българската администрация съответно да се включат и да коментират правата на децата в медиите. Дискусията медии и гражданско общество постави началото на един по-задълбочен размисъл за партньорството между неправителствените организации и журналистите. За нас са много важни онези медии, които работят в, особено в малки населени места, в общини, защото в столицата нещата и в големите градове изглеждат по един начин. Там хората могат да бъдат по-активни, без пряко да се чувстват застрашени от последиците от своята активност, докато в малките населени места това е много трудно. Фестивалът Българската Европа продължава и в събота с публични прожекции на наградени документални филми.